Как да ограничим плача на бебето? Родителите могат да успеят да ограничат часовете на плач на своето бебе, като се научат да предвиждат нуждите им. Честата смяна на пелените, разбира се, осигуряването на лесен достъп до любимите играчки може да са едни от приемите, които ще намалят часовете на плача. Бебетата много често се разстройват тогава, когато попаднат в нова и непозната ситуация. Тогава родителите трябва да се научат да управляват новите впечатления на своите деца. Да не ги принуждават да остават сами с страха си срещу непознатото. В такъв случай е хубаво родителите да застават близо до децата си, за да могат по този начин децата да се чувстват защитени от това, че до себе си, дори в непознатата ситуация, имат близък и познат човек.